Това, което беше отначало, което чухме, което видяхме с очите си, което наблюдавахме и ръцете ни попипаха за словото на живота, защото животът се яви и ние видяхме и свидетелстваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви на нас. Това, което сме видели и чули, него възвестяваме и на вас, за да имате и вие общение с нас, а пък нашето общение е с Отца и Неговия Син Исус Христос. И това ви пишем, за да бъде пълна вашата радост. И известието, което чухме от Него и известяваме на вас, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, лъжем и не действаме според истината. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Дечица мой, това ви пиша, за да не съгрешите, но ако някой съгреши, имаме ходатай при Отца, Исус Христос праведния. Той е умилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но и за греховете на целия свят. И от това разбираме, че го познаваме, ако пазим заповедите Му. Който казва познавам го, а не пази заповедите Му, е лъжец и истината не е в него. Но ако някой пази Словото Му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в Него. Който казва, че пребъдва в Него, е длъжен да постъпва, както е постъпвал Христос. Възлюбени, не е нова заповедта, която ви пиша, а е стара заповед, която сте имали от начало. Старата заповед е Словото, което сте чули, но все пак е нова заповедта, която ви пиша, което нещо е истинско и в него, и във вас, защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Който казва, че е в светлината, а мрази брат си, той и досега е в тъмнината. Който обича брат си, той пребъдва в светлината и в него няма повод за съблазън. А който мрази брат си, той в тъмнината и в тъмнината ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. Пиша на вас, дечица, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Пиша на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Пиша на вас, младежи, защото победихте лукавия. Писах на вас, дечица, защото познавате Отца. Писах на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не обичайте света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца, защото всичко, което е в света, похота на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота, не е от Отца, но от света. И светът преминава, и неговите похоти, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Дечица, последно време е, защото както сте чули, че идва Антихрист, и понеже сега има много антихристи, от това знаем, че е последно време. От нас излязоха, но не бяха от нас, защото ако бяха от нас, щяха да си останат с нас, но излязоха, за да стане явно, че те всички не са от нас. А вие сте помазани от Святия и знаете всичко. Пиша ви не защото не знаете истината, а защото я знаете и разбирате, че никаква лъжа не е от истината. Кой е лъжец, освен онзи, който отрича, че Исус е Христос? Такъв човек е Антихрист, който се отрича от Отца и от Сина. Никой, който се отрича от Сина, няма нито Отца, а който изповядва Сина, има и Отца. А колкото за вас, онова, което сте чули от начало, нека остане у вас. Ако остане у вас това, което сте чули от начало, то и вие ще пребъдете в Сина и в Отца. И обещанието, което Той ни даде, е това – вечен живот. Пиша ви това поради тези, които желаят да ви заблудят. А колкото за вас, помазанието, което приехте от Него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой. Затова, както Неговото помазание ви учи за всичко и е истинско, а не лъжливо, пребъдвайте в Него, както ви е научило да правите. И сега, дечица,
пребъдвайте в Него и когато се яви, да имате дразновение и да не се посрамим пред Него при пришествието Му. Ако знаете, че Той е праведен, знайте, че и всеки, който върши правда, е от Него. Вижте каква любов ни е дал Отец, да се наречем Божии деца, а такива и сме. Затова светът не познава нас, защото Него не позна. Възлюбени, сега сме Божии деца и още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него, защото ще го видим какъвто е. И всеки, който има тази надежда в Него, очиства себе си, както Той е чист. Всеки, който върши грях, върши и беззаконие, защото грехът е беззаконие. И вие знаете, че Той се яви да носи греховете, в Него няма грях. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Никой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Дечица, никой да не ви заблуждава. Който върши правда, е праведен, и Христос е праведен. Който върши грях, от дявола е, защото дяволът отначало съгрешава. Затова се яви Божият Син, да съсипе делата на дявола. Никой, който е роден от Бога, не върши грях, защото неговият зародиш пребъдва в него и не може да съгрешава, защото е роден от Бога. По това се разпознават Божиите чада и дяволските чада. Всеки, който не върши правда, не е от Бога, нито онзи, който не обича брат си, защото поръчението, което чухте от начало, е това, да се обичаме един друг и да не бъдем както Каин, който беше от лукавия и уби брат си. И защо го уби? Защото неговите дела бяха нечестиви, а на брат му праведни. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, защото обичаме братята. Който не обича, остава в смърт. Всеки, който мрази брат си, е човекоубиец. И вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. По това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас, така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята. Но ако някой, който има благата на този свят, вижда брат си в нужда, а заключи сърцето си за него, как ще пребъдва в него Божията любов? Дечица, да не обичаме с думи нито с език, но с дело и в действителност. По това ще познаем, че сме от истината и ще уверим сърцето си пред Него, относно всичко, в което нашето сърце ни осъжда, защото Бог е по-голям от сърцето ни и знае всичко. Възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, имаме дразновение спрямо Бога и каквото и да поискаме, получаваме от Него, защото пазим заповедите Му и вършим това, което е угодно пред Него. И това е Неговата заповед, да вярваме в името на Неговия Син Исус Христос и да се обичаме един друг, както ни е заповядал. И който пази Неговите заповеди, пребъдва в Бога и Бог в Него. И по това познаваме, че Той пребъдва в нас, по духа, който ни